Здравейте! Тази нощ дъжд все още ще превалява на места в източна България, а утре, в Световния ден на метеорологията, очакваме разкъсване на облачността над Западна България. Сутринта температурите ще са предимно между 2 и 7 градуса, в София около 4. Превалявани от дъжд предстоят над източните области. А след обед валежите навсякъде ще спрат. Максималните температури в страната утре между 12 и 17 градуса. В столицата около 14, 15 градуса в Пловдив и 12 градуса максимална температура във Варна. Утре до обед валежите над източна България и по нашето Черноморие също очакваме да спрат. Там вятърът е слаб до умерен, а максималните температури между 10 и 12 градуса. В четвъртък над планините ще вали дъжд, а по високите части сняг. Изключение са масивите в Западна България, където изгледите са за разкъсана облачност. Максималната температура на височина 1200 метра ще е около 6 градуса, а на 2000 метра около 2. Поглед и към космическото време. В петък, събота и неделя прогнозата е за слаба до средна геомагнитна буря, но няма поводи за притеснение. Сутринта в петък очакваме мъгли над низините и котловините. Към обед предимно слънчево и по-топло време. В събота усилване на вятъра и краткотраен дъжд. Първо над Западна България, а по-късно и над Централна. В неделя все още ще превалява над източните райони, а над западните изгледите са за предимно слънчево време. В началото на следващата седмица обаче ни очаква динамично време. Вятъра ще донесе студен въздух, плюс дъждове, които на места ще са с гръмотевици. Тогава има вероятност и за значителни количества на валежите. Пожелавам ви приятна вечер с BTV!